Как да се насладим на любимите си бомбони без угризения и в същото време да намалим негативния ефект от захарта с тези лесни стъпки? Номер 1. Яж сладко след основно хранене. Когато хапваш бомбони на празен стомах, захарта бързо влиза в кръвта и предизвиква рязък пик на кръвната захар. Това води до енергийни сривове, глад и дори лошо настроение. Хапвай бомбоните като десерт след хранене, богато на протеини, мазнини и фибри. Например, месо с зеленчуци, яйца с авокадо. Номер 2. Яж истинска храна. Ако първо ядеш фибри, мазнини или протеини, захарта се абсорбира по-бавно. Избягвай ултрапроцесната храна като пица и паста. Високоглицемични въглехидрати като картофи, ориз и хляб, приемай последни и в ограничени количества. Номер 3. Движи се след сладкото. След консумация на захар, тялото трябва да използва глюкозата като енергия, вместо да я складира като мазнина. Разходка за 10-15 минути е перфектен начин да се намали негативният ефект от захарта. Ако си вкъщи, можеш да направиш няколко клякания, да танцуваш или просто да се раздвижиш активно. Изкачването на стълби само за 2 минути помага да намалиш нивото на кръвната захар. Номер 4. Ако можеш, добави малко оцет преди сладкото. Оцетът забавя усвояването на захарта и намалява скоковете на кръвната захар с до 30-40%. Разтваряме една супена лъжица ябълков оцет в чаша вода и изпиваме 10-15 минути преди сладкото. Ако не обичаш оцет, можеш да хапнеш ферментирали храни като кисело зеле или кисели краставички. Номер 5. Не пий сладкото. Яж го. Течната захар, като газирани сладки напитки и сокове, навлизат в кръвта изключително бързо, защото няма какво да ги забави и храносмилането започва веднага. Бонус. Не се чувствай виновен. Наслаждавай се осъзнато. Ограниченията и забраните често водят до още по-силен апетит за сладко и бърз допамин. Не се обвинявай. Ако следваш тези стъпки, можеш да контролираш ефекта върху тялото си.